На 31 март тази година ще е първият полет от Бургас на австрийска нискотарифна авиокомпания. Той ще е до Виена и ще се изпълнява в два дни от седмицата. През 2020 година въздушният превозвач се кани да включи в полетното си разписание още 6 нови дестинации. До украинските градове Лвов, Харков и Виница, Ростов в Русия и полските Щечен и Люблин. Очаква се през настоящата година още 3 нови авиокомпании да започнат да оперират за първи път на бургаското летище. През 2019 година от морския град са изпълнени полетни програми на 72 авиокомпании до 132 дестинации в 37 страни по света. Към летищното портфолио бяха добавени 3 нови маршрута, като новите авиокомпании, изпълняващи полети от и до Бургас, бяха 9 на брой. Аеропортът е обслужил през миналата година близо 2 милиона и 900 хиляди пътници. Това обаче е с 12% по-малко от рекордната за летището 2018.